Добро утро! Тръгваме ние отново на път. Буквално преди един ден се върнахме от Румъния. Поседяхме за няколко часа в къщи, колкото да си изперем дрехите и решихме, че няма смисъл да похабяваме остатъка от отпуската в седене пред телевизора и ядене на зрънчовци. Затова днеска отново палиме моторетките и отиваме на място, където не го дават да вали. Единственото такова се оказва Македония. Днеска ще я експлорнем доколкото е възможно. 5 прохода, около 1000 км, 3 дни. Кажи нещо. Good morning! Good morning! Така че тръгваме. Този път не сме с куфари, този път сме с малки чантички. Малки по 20 литра, но достатъчни. Айде да видим дали така ще стане. Айде, прескочихме границата и сега влизаме по първия проход. Чакай, приятелка, това е, да. Задник спира, колко малко. Не мога да не слизаме с моторите на самия кола.
черното си. И Викчо черното си. Къде бе? Какво затъйна бе? Идвам. Бавни. Браво, Викчо! Браво, Викчо! Е, това е CVF, супер машина. Ти спри от другата ми страна. Да, е така. Оп, стих. Какво става? Адвенчуре. Стигна. Тук особено последните метри буквално ги взех настрани с задницата. Ето я и Вики адвенчърката. Приготвя се да кара по пясък. А ние, като едни много добри и съвестни хора, откраднахме идеята за мястото от колегата It's Me Motovlog. Те бяха тук с туманата. Точно в клипа, в който Трансалпа се приземи. Аз съм дошъл да се опитам да коригирам тази грешка или да я повторя. Бог знае. Човек се учи докато е жив. Както и колегата каза, в крайна сметка всяко падане те учи на нещо. Надявам се пирелитата да свършат работа. Уж за пясък ги дават, но човек никога не знае. Да, на Вики гумите са най-добри за пясък, но не всеки може да има такива хубави гуми за пясък. Затова ще трябва да се примириме с нашите паркетни гуми тук на Трансалпа. Там пропада, внимавай. Следяте внимателно. Е, сега ще под наклон, да. Да. Добре. Още малко. Чак, че тук стана малко височко. Добре. Ако взема да се изтърса, да няма резил. Да не ме дадат по телевизора. Да не е в кадър. Че за тази седмица един път ми стига. Оп! Ето, аз щях. Само да не падна в лайното. Подминах. Това ще е много тъпо. Е, тук по камъчетата е по-добре, като че ли. Яко е, са, няма какво да се лъжем. Яко е. Тук някакъв шосеен мотор ме изпреварва. Извинете.
Гледай. Човече. Да, и сега сме точно в златния час след малко. Върха. Чувствам се все едно. Тук сме в тази сцената от Властелина на пръстените, дето варгите гонят хобита и джуджетата. Сещаш ли се там при тайния вход на елфите? Да. Шерпа Хорсрай. Ако може да вземеш конче и да райдваш. Тук ли ще обръщаме? Ето ги там кончета, да виж къде пасат. Май това ще ни бъде тук за тази вечер. Пристигнахме в крайна сметка тук в апартамент, в който ще нощуваме тази вечер. Комплексът е много як и се намира тук близко до Маровското езеро, където също обиколихме днес през деня. Карахме по плажа даже малко, правихме се на офроададжи. Също така ходихме по един уникален път, който го видяхме от клипа на It's Been Motovlog, който е към Галичник. Беше абсолютно епично. Беше много яко, наистина беше много яко. Надявам се на кадрите да си проличи поне наполовина, колкото беше на живо. Пообикаляхме днеска, не сме изминали някакво извънземно разстояние, но то не е винаги необходимо. Утре се отправяме към Охрид. Но ще видим дали ще се задържим там, защото ще има концерт на Лепа Брена, което предполага, че там ще е някакво тежко нашествие. И така, в общи линии сега ще ходим да хапнем по нещо. Че от този офроуд огладнявам. Много стабилно. Да, офроуд на шосейни гуми. Всичко е точно, много добре стана, много добре мина. Даже не паднах. Да, никой не падна. Което беше екстра. И сега ще ходим да се възнаградим с нещо за ядене. И така. До скоро! Чао! Day 2. Добро утро, мили хора! Днес тръгваме посока Охридското езеро. Там ще караме прохода към Галичица. Ще се помотаем около Преспанското езеро. И после към Битоля, не знам как се произнася. И така,
за сега това е плана. Ще видим как ще се изпълни, дали целия, дали повече. Живот и здраве, ще разберем. Спряхме тук да помогнем на едни български събратя, купали са гума на прохода. За съжаление обаче в най-близкото населено място не намерихме такъв ключ 16, защото днес е национален празник. Така че успяхме с фитили да направим гумата и сега ще тръгваме.
Айде, сега ще ходим да се направим на човеци и да ходим да ядем нещо. Day 3. Добро утро! Тук сме в Прилеп. Вчера, между другото, даже ядох захарен памук, тъй като беше нещо като национален празник. Сега тръгваме към България. Времето ни в Македония изтече. И майчиния и бащинският дълг ни зоват. Беше много хубаво. Беше много хубаво. Направихме някои проходчета. Най-накрая се добрахме и до Галичица, въпреки концерта на Лепа Брена в Охрид, за който явно всички балкански народи бяха тръгнали да гледат, защото имаше много трафик, хора навсякъде. Страшна работа. Да не говорим, че аз не очаквах, но Охридското езеро има плажове и те са си като на морето. И там беше фрашкано с народ. В крайна сметка успяхме да стигнем Галичица, където входа на мотор за преминаването от другата страна, без връщане, е 250 динара. На нас, понеже бяхме с два мотора и очевидно аз имам някаква харизма, направиха ни отстъпка 200 динара, които след това похарчихме за друг проход, даже не бих казала, че е проход, по-скоро път, нещо като до копитото във Витоша, Пелистер. Кратичко, 5 завоя има, няма. Гледката е към града, не е нещо особено. Нищо общо с софийския пейзаж. Мисля, нашето е по-хубаво. Там ни чарджиха 150 динара на мотор. Как вече казах, имахме заделени 200. Асфалта беше лош, за разлика от Галичица, където в началото тръгна така малко под въпрос. Ама си викаш, то пък къде да караш бързо? Нали, тук спреш на този завой, спреш на оня завой, тук снимаш, имаше парапланеристи с цялото небе, чакай тях да ги снимам. И изведнъж минаваш билото и от другата страна на планината към Преспанското езеро е един асфалт, ама като от мечтите. Едни такива страхотни завойчета. Да, трябва да си имаш ном, че е малко по-тесен пътя, че може да идва някоя кола от среща, но това не е проблем. Там подавахме малко гъщица. И от другата страна гледки не липсваха. Определено Галичица е хубаво местенце. Заслужава си динарите за преминаване. Битоля не можахме да я разгледаме, защото бързахме. И сега тръгваме тук от Прилеп, предполагам към Скопие и оттам пак Гюешево и България. Толкова за нашето пътуване. 3 дни. Преди това още 4 в Румъния. Тази седмица беше ударна. Не знам колко километри станаха, но сигурно има 3000. И до нови срещи!
напикани типично по-български с хлор или там каквото иде. Ще разберем, станем на далматинци, какво е съдържанието на препарата. Но така поне сме сигурни, че няма да пренасяме никакви бацили в родината. Абсолютно пълно.